Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър! Във връзка с наши проведени срещи с жители на община Исперих остро се поставя въпросът за рехабилитацията на път III-702, Пристое – Подайва – Къпиновци – Лъвино – Исперих от километър 2 до километър 22, обслужващ общините Исперих и Каволиново, като част от цялостната пътна мрежа в Североизточна България. В тази връзка нашите въпроси към вас са следните. Предвидени ли са средства за цялостно ремонтиране на горепосочения участък и какви действия е предприело Министерството на регионалното развитие и благоустройство? И във връзка с член 96 от нашия правилник сме приложили подписка от 5 населени места и очакванията на нашите избиратели. Благодаря. Благодаря ви. Това беше народният представител Ихсан Халил. Заповядайте за отговор, уважаеми министър Ненков.